В момента се издирва един загубен състезател по писта, но скоро има шанс да бъде намерен. Вече силите за бързо реагиране са в действие. Номер 50 па нагоре е за над 100 кила. И сега, колкото повече крат, толкова по-високо. Номер 101. Има ли готовност? На старт 101. Има ли готовност за приемане? Номер 101. Чуй ме добре. 101 е на старт. Това са жените. Дублирали са номерата. На старт 101. Внимание. Старт. Айде! Малката и това вижте е керката. Тази. Тия щерки много с балетна такава, балетен стил.